свалим двете. Елите спускали ме далеч. Пати гладно ти върши. Пуканки. Уха! На дяда Котарака. Охо, маточниците. Охо, прегризани. Прегризани. Ето не е прегризан на единия. Значи се е излюпила човек. Нали? Да. Охо. 1, 2, 3. Малеки са малки. Виж, пиво си има. Я гледай за млада майка. Ма щом са прегризани, те от пчелите, моля са прегризани. Аз ето и ми чудо. Има бая още. 1, 2, 3. Доста качество. Прегризан. Да се вижда. Даже така. Има още два. А така маточници за... Добре, аз не мога да разбера. Дали път са излюпени? Ма то нямаше излюпени, те само прегризани. Ето рано май още се излюпи. Ево, виж колко изстаняло, виж? Как рано се излюпи, Виж колко изстаняло, бе, човек. Не трябва да ми излюпена да я чакаме да снася, бе, човек. След 3 дена яйца, бе. След 2. Ево, виж доста. Виж колко се... тук има други маточници. Виж колко изстаняло, бе, човек. Не сме за 2 дена яйца, бе, човек. Какви маточници да липим? Нищо аз.